Въпросът с греха за християните. Дали един човек, който е в Христос, върши грехове или не? Или ако ги върши, какви са тези грехове? Сега не казвам, че разбирам съвършено въпроса. Споделям какво аз знам и какво всъщност по-скоро казва Библията. По-скоро не какво аз знам, а какво казва Библията. Вижте първите стихове, които съм избрал. Това е от Йоан, Евангелието на Йоан. Вижте какво казва 34 стих. Исус им отговори: истина, истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга или роб е на греха. Робът не остава вечно в дома, синът остава вечно. Но ако, вижте сега, синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Свободни от кое? Ами от греха, нали сме слуги на греха и затова той ще ни освободи. И тук реших да разгледам тази дума свободни и вижте сега, ще ви отворя. Ето тук даже има една препратка от Римляни 6 глава, нека видим какво казва. Така, вижте в Римляни 6 глава какво казвам. Така и вие изчитайте себе си мъртви за греха. Тоест аз го разбирам, че който е мъртъв, той не върши грях. А живи за Бога. После ще разгледаме за видовите грехове. В Христос Исус нашия Господ. И така, да не царува, вижте, царува грехът във вашето смъртно тяло, да не се покорявате, слугите на греха, на неговите страсти. И не предоставите частите си на тялото си на греха, като уръдие на неправдата, а предоставите себе си на Бога, като оживели от мъртвите, и частите на тялото си на Бога, като уръдие на правдата. Защото грехът, вижте, няма да ви владее, т.е. няма да сте слуги, понеже не сте под закон, а под благодат. Виждате ли какво означава да сте под благодат? Че греха няма да ви владее. Това какво? Да грешим ли, защото сме под закон, а не под благодат? Да не бъде. Защото някои казват: ние сме под благодат, живеем в греха. Обаче Павел казва: да не грешим ли? Въпрос. Да не бъде. Отговор. Не знаете ли, че на когото предават себе си като послушни слуги, ето го свързваме с стария текст, слуга, нали, че ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Слуги сте на онзи, на когото се покорявате. Било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва правда. Но да благодарим на Бога, вижте сега за какво. Че когато бяхте слуги на греха, вие се покорихте от сърце на онзи образец на учение, на което бяхте обучени. И като бяхте освободени, ако синът ви освободи от греха, станахте какво? Слуги вече на правдата. По-човешки говоря поради слабостта на вашата плът. Защото както предавахте, вижте сега, частите на тялото си за слуги на нечистотата и на беззаконието, за беззаконие, така сега предайте частите си за слуги на правдата за святост. Защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте подчинени на правдата. Какъв плод имахте тогава? Неща, за които сега се срамувате. Много интересно. Защото краят им е смърт. Но сега, освободени от греха, ще бъдете наистина свободни, и станали слуги на Бога, имате плода си за святост, а за край вечен живот. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Исус Христос. Нека разгледаме сега следващите текстове. Тук съм избрал от Яков 1 глава, вижте какво казва. Всеки, който се изкушава, като се отвлича и подвъгва от собствената си страст, тогава, когато страстта зачене, ражда грях, а греха, като се развие, напълно ражда смърт. Т.е. тук виждаме процеса на извършването на греха. Нека продължим нататък. Тук в 2 Петрово, вижте, пише за някакви хора, дето какво било. Очите им са пълни с прелюбодейство и с непрестанен, т.е. не престават да вършат грях, непрестанен грях, като подмамват неутвърдени души. Сърцето им е научено на алчност, те са така, деца. Нека продължим нататък. Това от 1 Йоан, вижте какво казва. Ако кажем, че имаме общение с него, виждате ли, че сме християни, а ходим в тъмнината, т.е. вършим грехове, лъжим и не вършим истината. Но ако ходим в светлината, сега забележете, дава пример, както и той е светлината. Как той е светлината? Ами, че в него нямаше грях. Имаме общение един с друг и кръвта на Исус Христос, Неговия Син, ни очиства от всеки грях. Но ако кажем, че нямаме грях, лъжем себе си. Сега ще видим и другата страна. Ако се извърши греха, какъв грях е? Лъжем себе си, истината не е в нас. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Виждате ли? Значи, много важно, запомнете. Ако кажем, че нямаме грях, лъжем себе си. Добре де, обаче тук пише, ако ходим в светлината. Както той дава пример, както Исус. Запомнете както, защото после ще видим други стихове.
които са свързани с това. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим Бога лъжец и Неговото Слово не е в нас. Нека видим сега следващото. Сега, точно за тази дума, както той е ходил, вижте сега малко по-добро разяснение в 1 Йоанов, същото и 1 Йоанов, само 4 глава. Вижте какво казва. Всеки, който има тази надежда, т.е. в Христос, очиства себе си, както той е чист. Вижте сега, прави паралела. Значи, как очистваш себе си? Както Христос. Всеки, който върши грях, върши беззаконие. А греха е беззаконие. И вие знаете, че той се яви, за да вземе нашите грехове. И в него няма грях. Никой. Вижте сега, в него няма грях. Както той, ето това е примера. В него няма грях. Никой, който стои в него, не съгрешава. Никой, който съгрешава, не го е видял и не го е познал. Дечица, никой да не ви заблуждава. Който върши правда, е праведен, пак прави паралел. Както и Христос е праведен. Как? Ами, че в него няма грях, така. Който върши грях е от дявола, защото дяволът съгрешава от начало. Затова се яви Божия син, за да съсипе делата на дявола. Какви са делата на дявола? Греха. Това са делата. Затова се яви Божия син, за да ги съсипе. Никой, който е роден от Бога, не върши грях. Защото Неговия дух живее в него. Тоест, виждаме обяснение на това как който пребъдва в него, сам е длъжен да ходи. Как е ходил? Ами, той е живял и е побеждавал греха. И не е имал грях. Никой, който е роден от Бога, не върши грях, защото Неговия дух живее в него и не може да се грешава, защото е роден от Бога. По това разпознаваме Божите деца и дяволските деца. Никой, който не върши правда, не е от Бога. Нито онзи, който не люби брат си. Така, сега, нека да видим нататъка сега за какво става въпрос. За видовете грехове. 1 Йоан 5 глава, вижте какво казва. Ако някой види брат си, че извърши несмъртен грях, вижте сега, нека се моли и Бог ще му даде живот на онези, които се грешават несмъртно. Значи много интересно, има смъртен грях и има несмъртен. Ето, има смъртен грях, не казвам за него да се моли. Всяка неправда е грях. Има и грях, който не е смъртен. Знаем, че всеки, който е роден от Бога, не съгрешава, отново същото. А роденият от Бога пази себе си и лукавия не се докосва от него. Значи, нека видим сега какво е смъртен грях и какво е несмъртен грях. Много е важно, защото сега четахме, че който е роден от Бога не съгрешава, т.е. върши несмъртен грях. Може да е извършил, не говорим, че се върши постоянно, но може. И затова, са текстовете. Ако някой съгреши, имаме ходатай дано и става въпрос за несмъртен грях, а не за смъртен. Нека видим сега какво означава смъртен и несмъртен. Сега тук съм ви избрал от Стария завет доста примери, защото знаете, не знам дали знаете, в Стария завет са имали смъртни наказания. Обаче там има смъртно наказание за едни грехове, а за други не. И затова аз така, това, което знам, е, че смъртният грях е този, който е умишлен, а не смъртният е неумишлен. И затова сега съм избрал няколко примера. Например, вижте сега, но ако мъжът намери сгодено момиче на полето и мъжът я насили и, вижте сега, и лежи с нея, тогава само мъжът, който е лежал с нея, да умре, а на момичето да не направиш нищо. В момичето няма грях. Виждате ли, много интересно. Защо? Ами защото той е изнасилил. Това е насилие. Тя не е била съгласна. Обаче мъжа, това е умишлен грях. Виждате ли, умишлен, неумишлен. Не смъртен и смъртен. Виждате ли какъв пример? Заслужава смърт. Защото това е както когато някой се вдигне срещу ближния си и го убие. Така, сега ще ви покажа още други примери. Ето отново вижте сега в Изход 21 глава какво казва. Който удари човек смъртоносно, непременно да се омъртви. Умишлен грях. Но ако не го е причаквал, неумишлен, а Бог го е предал в ръката му, тогава ще си определи място, където да прибегне. Виждате ли? Умишлен, неумишлен отново. Нека видим още един пример. Всъщност той е точно в същия текст. Който удари баща си или майка си, виждате ли, умишлен грях, непременно да се умъртви. Смъртен грях. Който открадне човек и го предаде или ако откраднатия се намери в ръката му, той непременно да се умъртви. Умишлен грях. Нека още примери да дадем. Вижте сега. Изход 31. Да пазите съботата, защото ви е свята. Това е 4-та Божия заповед. Направил съм една тема за тези, които не знаят, могат да я видят. 4-та Божия заповед. Ако някой казва, че пази заповедите му, не беше така стиха. Ако някой казва, че пребъдва в него, не пази заповедите му, лъжец и истината не е в него.
Да пазите съботата, защото ви е свята. Който я оскверни, непременно да се умъртви. Това е умишлен грях. Разбира се, за който знае, който не знае е различно, но който знае за четвърта Божия заповед и не я спазва, това е умишлен грях. Защото всеки, който работи в нея, този човек да се изтреби от сред народа си. Умишлен грях е да нарушаваш 10 Божии заповеди. И тук говори за 6 дена и така нататък, няма значение. Нека прочетем друг текст. Вижте в Левит 20 глава. Ако някой прелюбодейства жената на друг мъж, ако прелюбодейства жената на ближен си, непременно да се умъртвят и прелюбодейцът и прелюбодейката. Смъртен грях. Виждате ли? Умишлен грях. Умишлен. Ето го, не продължим нататък. Така искам да завърша с тази случка от числа 15 глава. Отново да ви покажа примерите. Вижте сега. 32 стих. И когато израелевите синове бяха в пустинята, намериха един човек, който събираше дърва в съботен ден. Помни съботния ден, за да го освещаваш. И онези, които го намериха, като събираше дърва, го доведаха при Моисей и Арон при цялото общество. И го сложиха под стража, понеже още не беше определено какво трябва да направят с него. И Господ каза на Моисей: човекът непременно да се умъртви. Умишлен грях. Виждате ли? Цялото общество да го убие с камъни, вън от стана. Тогава цялото общество го изведе вън от стана и го уби с камъни. Така. Сега в днешно време ние живеем в Новия Завет. Тук говорим за смъртен грях и несмъртен. Духовна смърт, дали човек пребъдва в Христос или не пребъдва. За това говорим, не говорим да се върнем в Стария Завет. Виждаме, че това е смъртен грях. Човек, който нарушава съботния ден, човек, който прелюбодейства, човек, който лъже, човек, който краде. Това са все смъртни грехове, за които Йоан казваше да не се моли за тях, но ако някой извърши несмъртен грях, т.е. неумишлен грях. Вижте сега за един неумишлен грях, който бива изобличен от Павел, който също е грях, но не е умишлен. Разбирате ли разликата? Много голяма е. Вижте сега случката в Галатяни, 2 глава, вижте какво каза. Но когато Кифа дойде в Антиохия, аз му се противопоставих в очи, защото беше виновен. Ама това не е умишлен грях. Понеже преди да дойдат някой от Яков, той ядеше заедно с езичниците, а когато те дойдоха, той се оттегли и странеше от тях, защото се боеше от обрязаните. И заедно с него лицемереха и други юдеи, така че и Варнава се увлече. Виждате ли? Се увлече. Т.е. това не е умишлен грях. От лицемерието им. Но като видях, че не постъпват правилно според истината на благовестието, казах на Кифа пред всички: ако ти, който си юдеин, живееш като езичниците, а не като юдеите, защо принудаваш езичниците да живеят като юдеите? Ние, които по природа сме юдеи, а не грешници от езичниците. Като знаем, вижте сега, че човек не се оправдава чрез дела по закона, а само чрез вяра в Исус Христос, ние също повярвахме в Христос, за да се оправдаем чрез вяра в Христос, а не чрез делата на закона. Защото чрез дела на закона няма да се оправдае нито едно същество. Но ако ние самите, вижте сега, много важно, аз съм го подчертал в червено, търсейки да се оправдаем чрез Христос, пак сме били намерени грешници, тогава Христос на греха ли е служител? Вижте, много е силен този текст. Да не бъде, защото ако изградя отново това, което съм разрушил, правя себе си престъпник. Виждате ли? Тогава Христос на греха ли е служител? Защото аз чрез закона умрях спрямо закона, за да живея за Бога. Саразпнат се, 20 стих, много е важен, вижте. С Христос и вече не аз живея, Христос живее в мен. Така, добре, ако живее Христос в мен, аз Христос на греха ли е служител? Виждате ли? И животът, който сега живее в плътта, го живея с вярата. Ето какво представлява вярата в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си заради мен. Аз не отхвърлям Божията благодат, защото ако оправданието се придобива чрез закона, тогава Христос е умрял на празно. Бог да ви благослови. Наистина, ако вие виждате себе си, че всъщност живеете в греха и вършите умишлени грехове, да потърсите Христос, да се родите отгоре и да живеете един праведен живот, защото Христос е дошъл да съсипе делата на дявола, а не и да живеем в открити грехове и да твърдим, че всъщност сме християни. Така. И това е, което аз съм видял. Бог да ви благослови вие да изследвате писанията, както казва, че берените бяха по-благородни особениците, защото когато слушаха проповедта на Павел, изследваха да видят дали това е така. Амин.